Пастело Перла акрилат е фабрично приготвен продукт на акрилна основа за вътрешно и външно боядисване. Нанасяне на перла акрилат върху пастело латексна или машинно тонирана боя за перлен ефект с гладка повърхност. Първо се боядисва подготвена здрава основа с пастело латексна боя. Може да бъде избран и цвят от тониращата система пастело. След изсъхване на покритието се нанася пастело перла акрилат в един или два слоя. Всеки следващ слой се нанася след изсъхване на предходния или 1-2 часа при 20 градуса. Крайният ефект на покритието може да бъде в различни цветове и нюанси в зависимост от избрания от каталога цвят на перла акрилат. Предлага се в 10 цвята по каталог. Цветът на основното долно покритие, пастело тонираща система, предлага се в над 20 000 нюанса.